Гледате бизнес старт по Bloomberg TV България. България най-вероятно няма да въведе еврото от 1 януари 2025 година. Управителят на БНБ Димитър Радев даде интервю за БТА вчера, в което казва, че към момента по-вероятен сценарий е присъединяване към еврозоната по-късно през 2025 година, без да споменава конкретен месец или тримесечие. Сега ще коментираме темата с Станислав Попдончев, заместник-председател на Българска стопанска камара. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро, благодаря за поканата. Господин Попдончев, вие сте част от няколко работни групи в посока подготовка на бизнеса за предстоящото въвеждане на еврото. Там по какви сценарии работите за дата за въвеждане на еврото към момента? Да, част сме от междуведомствената работна група, не финансов сектор, за подготовка на закона за въвеждане на еврото. Тя приключи своята дейност вече, тъй като закона е публикуван за обществено обсъждане. Срока, между другото, е 24-ти, другата седмица, крайния срок за даване на предложения. Сценария, по който работихме, беше 1 януари 2025 година. Това е основния, може би, тогава, това е когато сте работили. Тогава, а резервните какви са били? Или алтернативните? Две дати се коментират. Едната е от 1 март 2025 и другата е от 1 юли 2025 година. Трябва да подчертаем, че датата е изключително важна за подготовката на бизнеса за приемане на еврото, тъй като сроковете се броят назад. От датата, когато се знае, трябва да се изтеглят сроковете назад, за да може бизнеса да подготви своите процеси, своя бизнес софтуер, да актуализира фискални устройства и така нататък. И между 6 и 8 месеца ще е необходимо на бизнеса да пригоди своите системи за работа с евро. Това е поне по първоначални оценки и това, което споменаха в тези срещи представителите и на по-големия бизнес, пак и на малките и на средните предприятия. Сега, като насложите тези 6 до 8 месеца и предвид трите сценария, кой е най-реалистичен за приемането на еврото, така че бизнеса да се е подготвил в голяма степен? Той на 100% сигурно няма да може да се подготви никога, но поне да е така в голяма степен подготвен. Ами зависи, защото за подготовката на част от бизнеса са необходими и нормативни промени. Тоест този проект на закон за въвеждане на еврото трябва да стане факт в един момент, да мине през Народното събрание. Това означава и през две четения в комисия, две четения в зала, така както виждаме, това няма да се случи в рамките поне на следващия месец, доколкото няма да имаме народно събрание, което излиза във ваканция. След това трябва да се направят промени в най-малкото в наредба Н18 за регистриране и отчитане на продажбите в търговските обекти. И стана ясно, че и в някои други наредби на Комисия за защита на потребителите и така нататък. Тоест, за да започне бизнеса да се подготвя част от него, например ще ви дам търговците на течни горива, за тях е изключително важно да са ясни параметрите, при които трябва да функционират новите модели на електронните системи с фискална памет. Там няма как без нормативната промяна да влезе, те да започнат да променят каквото и да било. Така че от едната страна е единия срок, коя е датата за приемане на еврото, от другата страна е другия срок, кога ще си приемем нормативната уредба, за да можем да наистина да има бизнеса пълна яснота, при която да подготвя своите процеси. Каква яснота има относно промените, които ще се наложат в фискалните устройства? Ето, току-що вие започнахте тази тема. Има детайлна оценка на въздействието към законопроекта за въвеждане на еврото. Там става ли ясно? Тук трябва да похвалим Министерство на финансите. За пръв път има много подробна и пълна оценка на въздействието. Публикувана е както кратката, така и пълната. Тя е над 200 страници, в която са интервюирани заинтересовани страни, направени са различни допускания, прогнози, сценарии. По отношение на фискалните устройства, това, което трябва да се направи, да се подмени, да се актуализира най-малкото софтуера на над 460 000 фискални устройства, от които над 350 000, мисля, че 356 000 са обикновените касови апарати. Това означава първо до разработване на допълнителни функционалности за работа с евро, след което изпитване в Български институт по метрология, след което актуализация на софтуера, като има два варианта. Единия вариант е през втори канал за комуникация, другия вариант обаче е на място в търговския обект. Сега всички стари фискални устройства ли подлежат
ще могат да се актуализират или за някои най-стари ще се наложи покупка на нови? Ако си спомняте, ние наскоро сменяхме вече фискалните устройства преди 4-5 години, така че се надяваме, не се изрази такова опасение, че ще се налага изцяло подмяна на физически на фискалните устройства, но абсолютно на всяко ще се наложи да се подмени софтуер. Това, което са посочени като цени, казаха от Асоциацията на производителите на фискални устройства и от отделни производители, цената варира между 44 и 100 лева на устройство, което прави грубо при тази бройка между 20 и 46 милиона. А от тази Асоциация на производителите и търговци на фискални устройства казват ли, ще бъде ли възможно да се направи тази актуализация в срок, примерно до 1 януари? Ами сроковете, които дават са, за различните видове устройства са различни. Аз съм извадил някои от тях. Значи разработване на нови функционалности, минималният срок е 2 месеца. Изпитване и одобряване още от 1 до 2 месеца и актуализиране на софтуера в рамките на месец и половина. Въпросът е, когато се струпят толкова хиляди, вие споменахте общо 460 хиляди фискални устройства за актуализация, ще могат ли да го поемат този огромен ресурс? Ще могат, ако имат достатъчно рано яснота, кога трябва да го направят. Тоест, ако ние имаме дата достатъчно рано обявена, имаме нормативна рамка, знае се какви промени трябва да бъдат направени в функционалностите, те, разбира се, ще се организират да го направят. Проблемите са по-скоро от техническо естество. Бизнесът няма проблем с влизането в еврозоната, напротив, той е готов отдавна, като нагласа настоява за това. По-големите компании се готвят отдавна, тези, които особено са част от международни вериги. Имат опита на Хърватия. При по-малките и средните предприятия не е така. Там има по-голям процес на изчакване. И най-вече, отново казвам, приемането на закона. Ето там искам да ви попитам, каква е ситуацията с микро и малките фирми в България. Как те се готвят за въвеждането на еврото и какви се очаква да бъдат най-големите предизвикателства за тях в този процес? Ами на практика по-малките много не се готвят, защото при тях разходите ще са и по-малки. Там разходите са основно свързани с обозначаването на цените в евро и в лева, тъй като ще има период на двойно обозначаване на цените. При микропредприятията най-големите притеснения са периода на двойно обращение, т.е. този един месец, в който трябва да приемат едновременно и евро и лева. Това е първия месец след датата на влизане на България в еврозоната. Но отново казвам, това е въпрос на информационна кампания и на наистина на малко повече яснота. Едва ли има нещо, кой знае колко страшно. Много държави са минали през този процес. Ние също сме минавали през деноминация на лева, така че не е нещо, с което няма да се справят. Въпросът е на информация и наистина на точни и конкретни дати. Едноличните търговци в България ще имат ли предизвикателства или там отново ще бъде актуализация на фискалните устройства? Говорим за таксиметрови шофьори, фризьори, козметици, всякакви такива други услуги. Ами зависи от характера на бизнеса. За този тип бизнес, да, значи тези опасения, които споменах, са напълно валидни. Тъй като, ако трябва да работите един месец едновременно да приемате плащане и в евро, и в лева, пък рестото задължително трябва да бъде в евро, с изключение, ако нямате налични, тогава по изключение може да се връща в лева. Това са поне разпоредбите, които са заложени в законопроекта за въвеждане на еврото. Това вероятно би създало известни затруднения, но първо, периодът е много кратък. И второ, мисля, че ще се справи бизнеса с това. Не е проблема в бизнеса, въпросът е гражданите да бъдат добре информирани. А освен актуализация на софтуера на фискалните устройства, ще се наложи ли и допълнителен апгрейд на тази връзка, която е директната между устройствата за продажба в ресторанти и други търговски обекти и Националната агенция за приходите? Коментирахте ли до сега този казус? Има ли там проблем? Имаше представители на Национална агенция за приходите във всички срещи, които участвахме. Не се е поставил такъв проблем, че ще се налага по някакъв начин да се променя специално заради въвеждането на еврото тази връзка, но това, което ще трябва да променят много предприятия, е вътрешния си бизнес софтуер. Има предприятия, които се оказва, че използват над 40 вида софтуер, които имат отношение
към въвеждането на еврото. Ето това искам да ви питам. Средните и големите български предприятия от години се научиха да използват бизнес софтуер, за да си облегчават процесите. Тук говорим за ERP системи, CRM системи, всякакъв вид друг бизнес софтуер. Какво ще се случи с тях? Ами ще се случи това, което се случва навсякъде при промяна на функционалност. Реално някъде по-скоро няма да се въвеждат нови бизнес процеси в тях, но ще трябва да се препрограмира. Има ли в оценката на въздействието оценка и на разходите за препрограмиране на бизнес софтуер или само за фискалните устройства? Добър въпрос. Няма. Няма. Не е правено такова изследване на разходите за промяна в бизнес софтуера, тъй като те са строго индивидуални. Нали, всяко предприятие ползва, дали ще ERP, CRM или други вътрешни системи, то ги ползва с отделни разработчици, ползва различни модули, много голяма част от това е кастомизирано, така че е много трудно да се оцени. Реално би трябвало да се пита всяко предприятие, което ползва такъв софтуер, някои от тях ползват, както казах, различен брой. Но чуват се от тук от там, че за по-големи предприятия това би струвало над милион. Но пък голяма част от тях, отново казвам, особено тези, които оперират и в други държави в Европейския съюз и ползват и опита на Хърватия, нямат притеснения по отношение на това. Единственото, което ги притеснява, е за колко време ще трябва да го направят. Тоест знаят какво трябва да направят по отношение на бизнес софтуера, но не знаят кога. И на финала, може ли да обобщите какви най-важни промени в нормативната уредба в България са нужни, за да се случи всичко това, което обсъждахме с вас днес, освен на приемането на законопроекта за въвеждане на еврото? Кои други са ключови така наредби и актове? Сега, закона за Българска народна банка е също ключов нормативен акт, който вече се прие. Ключова наредба е наредба Н18 за регистриране и отчитане на продажбите в търговските обекти. Може би тя е най-важната по отношение на бизнеса, тъй като тя дава информация именно по отношение на продажбите, фискалните устройства, как трябва да се променят. Не я бих споменал като най-важно, освен самия закон. Благодаря ви много за това участие и успех. Станислав Попдончев, заместник-председател на Българска стопанска камара.